Работата на депутатите започна под възгласите на протест на привърженици на Възраждане и депутати от партията, които са против изпращането на военна помощ за Украина. В зала от Възраждане обявиха аргументите си. 3/4 от света, от държавите в света, не оказват военна помощ на която иде от двете страни. Или иначе казано, евроатлантическата сбирщина в парламента се опитва да въвлече България от страната на воинственото малцинство. Депутатите от БСП начело с Корнелия Нинова направиха в пленарната зала своеобразен флашмоб, с който подчертаха позицията си против. Нека си изпратим старите оръжия в Украина, нека украинци и руснаци се избиват с нашите оръжия, а ние ще си изпросим нови от партньорите. Както се казва, практично с един куршум, два заека. Не само, че е цинично, а отвратително. В подкрепа на изпращането на военна помощ на Украина бяха депутатите от ГЕРБ, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС. Предоставяйки военна помощ на Украина заедно с нашите партньори, ние заявяваме ясно, че България е достоен съюзник, на който може да се разчита. Именно това доверие води до повишаване на колективната ни сигурност. Бидейки съюзник в НАТО, не е просто едно словосъчетание, което ние използваме. Това означава да носим и отговорност за защита на демокрацията, човешките ценности и правото на народите и държавите да съществуват. Надявам се това Народно събрание да стигне наистина и до темата за превъоръжаването на армията, да подкрепите нашия законопроект, а също така да гласуваме в бюджета 2% от БВП за отбрана. Аз искам да припомня думите на великия Ататюрк: мир в страната, мир в света. Изненадващо български възход на Стефан Янев промени досегашната си позиция. Министерският съвет в кратък срок да организира подписването на споразумение за предоставяне на необходимото военно оборудване, отчитайки българските възможности. Правителството има един месец, за да предостави доклад конкретно каква военна техника можем да предоставим. Подготвям така силно консервативен анализ. Точно така е. Силно консервативен, защото все пак ние трябва да изпълняваме нашите задължения. Не може да дадем нещо след това да търсим заместител. Според министър Стоянов, България няма да даде на Украина нито ракетни комплекси С-300, нито Су-25 и МиГ-29.